Здравейте, малки и големи приятели! Добре дошли в кухнята на Бати Сашо! Днеска ще направим нещо по-особено, нещо, което много малко хора са чували, включително и аз. Връща се дъщеря ми от университета и казва: тати, ако знаеш какво нещо ядахме днеска, страхотна рецепта! Какво я питам аз, а тя: пуканки от картофи. Гледаме, тя ме гледа. Аз я гледам. Пуканки от картофи. И какво е той? Ами какво? Някакви малки пържени картофени кюфтенца. Да, ама им казвали пуканки от картофи. Разбрах аз рецептата и веднага се захващам да ви я покажа. Мисля, че ще ви допадне, ще ви хареса, защото е бърза, лесна, оказва се, че и много вкусна. Първо взимаме 1 кг картофи, измиваме ги, слагаме ги в една тенджера с повече вода и ги сваряваме. През този време, ако се занимавате с нещо друго, гледайте картофите, а не както аз се захванах с друга работа, водата свърши и картофите за малко да изгорят. Сега картофите съм ги охладил и съм ги обелил. Имам една глава лук, около 50-100 грама сиренце саламурино, едно яйце, сол, черен пипер и малко брашанце за оваляне. Аз ще ползвам царевичен грис, за да може леко да попрехрупква и младият човек да се възхити и да каже: ей, татите твои ти станали още по-хубави. Да се надявам, че ще станат и този път. Взимаме картофите и желателно е много да не ги оставате да изстиват, защото не се намачкват лесно. Ако поистина, намачкването е по-сложно, но без да бързате, мисля, че всеки би се справил нормално с един-два сварени картофа. Виждате колко лесно се намачкват с ето такъв уред. Ако нямате, ползвайте вилица или някакъв подобен уред, инструмент, какъвто имате във вашата кухня. Като натиснем, црррр, излиза както излиза месото от машинката, от каймата. Рецептата наистина е много странна. Аз като се позачетах тук таме, не можах да намеря подобна рецепта. Защо ли я няма или е под друго име? Нека който знае, нека да каже. Обаче иначе наистина много вкусно било, каза дъщерята и впечатлена. Искам да направим. Слагаме още едно картофче, дори двечки. Ако сте сам или двама, може да направите и по-малко, не е толкова фатално. Пък ако ви останат картофи, ми направете си на картофена салата. Или пък се купете риба. Много върви картофена салата с риба. Мисля, че съм добре. И сега тук идва момента на настъргването на лука. Лука се стържи наситно и не става лесно. Трябва да се внимава. Първо да не ви попръсне в окото, защото може да ви разлюти окото. Второ, пак може да заплаче човек. Ако ренгето ви не е много остро, също може да не стане пък много бързо. Виждате какъв воден лук и как почти нищо не остава. Странна работа. Абе, какви луци се продават, не знам, ама само вода. И няма този вкус на оня български тунга с леко лук. Какво да се прави? Ползваме каквото успеем да купим. Мисля, че на едро ще стане по-хубаво, защото той тъй много воден лука. Половината наистина е лучен сок. Почти съм готов с настъргването на лука. Ето какво се получи. Половин вода се източи. Странна работа. Сега няма да правим цялата доза, да не губим време. Ще покажем само най-важното. Половинка доза. След като лука е сложен, трябва да настържим и сирените. Операторката е много весела, защото днеска не е на лекции. Каза: тати, да не забравиш да поздравиш хората. И аз веднага, верно, бях забрал да ви поздравя с празника на народните будители. Днеска не се учи, но е работен ден. И въобще, добре са учениците, добре. Сега, приятели,
настъргваме сиренето около 50-60 грама. Днеска май се получи забавен клип. Младите хора, всичко им е помет и масло, как да кажа, особено когато са в студентски живот. И първата година се оказа, че е доста по-лекичко. Да, ама после ставало пък трудно, така че сега, докато им е весело, да се веселят. Да, сиренцето е готово, яйчицето. Малко се изцапват ръцете, ама няма как. И стасняват. Това е младежка рецепта. Това е рецепта за младежи от младежи. Това също минава още за младеж. По душа. На години няма да казваме, че вече и аз почнах да крия. Не, човек не трябва да се срамува от възрастта. Дай Боже всеки му да доживее до достолетна възраст. И винаги да гледа напред. Да се обучава, да се надгражда. Да се върнем към рецептата, да оставим шегите на страна. Посмяхме се малко с операторката. Много е хубаво човек да работи с млади хора. Зареждат го позитивно. Весело става. И като после едно момиче да се смее, ми то няма край, изразява другите и бат също и той почва да се смее. А показвам такава сериозна рецепта. Пуканки от картофи. Как да не се засмее човек? Как мигах на парцаля, ако знаете, докато слушах тая рецепта и викам, какви са тия пуканки? Ето какво забравих да сложа. От много приказки сол, малко сол, нищо че сирени има, нека да е малко сол за вкус. По-сериозно, моля, по-сериозно, операторката сериозно да работи. Чакате 5 години учение. Да. И то сериозно, имайте предвид, че във висшето образование се учи доста здраво, така че сега в началото е по-леко, но после... Сега, приятели, ето царевичното брашно. Може да ползваме някаква лъжичка, с която да си оформим картофените топчета. Как ще стане тая работа? И аз не знам. Някак си ето по този начин. Ето това са царевични, картофените пуканки. Виждате, че няма зеленийки в тях. Лесно става, оказа се, че не е нещо кой знае колко сложно. Може да ги направите горе-долу като хапчици, за да не са по-големи. Нали, все пак говорим за пуканки. Не знам, всеки ден получавам някакви изненади от моите деца, да са живи и здрави. За хубаво е, не е, че за е за лошо, но това е положението. Ето топченцето готово. И по този начин. Сега, отиваме да пържим вънка, където вече ще бъде по-опасната работа. Да не вземе да попрепръсне нещо, да напокапи и така нататък, да изцапаме кухнята и печката. Затова слагаме олио малко повече в една тенджерка и внимателно ще слагаме тези картофени малки топченца, пуканки и ще ги опържим. Сега, доколко е здравословно вече за пържането, няма да говоря, няма как да избегнем този начин на готвене, просто такава е рецептата. Не правим всеки ден, така че мисля, че няма да е проблем. Довършвам топченцата, пуканките и отиваме да ги изпържим. Ето ги пуканките, всяка сама за себе си е различна. Поставяме ги в нагорещената мазнина и внимаваме да не се изплискаме с врялото олио. Хубаво е да такава се ползва някаква по-дълбока тенджерчица, за да няма проблеми. Ето, мисля, че за един съд е готово. Даже малко изтървах. Олиото взе да пуши. Трябва да внимавате. Олиото почне да пуши, значи изгаря. Сега,
Мисля, че бързо ще се получат, обаче не мога да ви посъветвам точно с какъв, с какъв уред да ги обръщате. Мисля, че е по-добре да бъдат с виличка обръщане, но не са готови. Ще им трябват няколко минутки. Леко да се позатяга. Готови са за две минутки, са готови, даже ще ги махна от огъня, за да не изгорят. Мисля, че се получиха добре, защото иначе ще попригорят. Ей, това трябва да се получи. Ето го. Ако стоят повече, биха изгоряли и ще сменят вкуса. Може да ги слагате върху някаква салфетка, за да не са мазни. Много бързо стават, имайте предвид. Ако искате по-бързо, ги направете малко по-големи, ама то няма пък да бъде като пуканка. Поне аз така си мисля. Ето. Добре са. Добре са. И сега, с какво мезе, пита се в задачата, какво мезе да се предложи. Аз мисля, че една студена биричка може би би била добре за летния сезон. Ако е зима обаче, по-добре да е чаша бяло вилице. Нашите пуканки от картофи са готови. Направихме два вида и с бяло брашно, и с царевично. Децата ги кусаха. Сега момента е и аз да дегустирам. Сосчето е млечно с копър. Ще оставим в описанието как се прави. Даже са по-хубави от оригиналните пуканки. Идеални за винце или за биричка. Може да си направите, като ги слагате в олиото, ги слагайте с лъжичка. По-безопасно е. И се наистина бързо станаха и са много вкусни. Играчка е, но ако искате да се представите добре, направете ги. Това е, приятели, абонирайте се за канала на Бат Сашо, ударете един лайк, пийте една бира за наше здраве, пък може да натиснете и бутона. Thanks! Всичко добро! Чао!